офанзивните футболисти. Сега Галчев центрира от ъгъл в удар. Там обаче няма футболист червено, който да засече топката. Първоначално обаче Делев я праща в наказателното поле и това е гол. ЦСКА повежда още в последните секунди на втората минута с попадение на Жуниор Мораес, който изненадващо за цялата отбрана на Лудогорец Разград остана в чиста голова позиция. Остараха някакви съмнения за засада, които обаче бързо отпаднаха поне от към поведение на футболистите в зелено. Спас Делев засече една избита топка след корнера. Ударът не се получи, по-скоро това бе асистенция към Жуниор Мораес и ето че бразилецът, който сам спечели корнер секунди по-рано, успя да реализира. Ето края на тази ситуация, избита топка с глава, Спас Делев стрелен, никаква засада, разбира се. Там шок от десния бранител покриваше Жуниор Мораес, имаше и още един футболист червено Зико, който бе в 100% позиция. Няма как Мораес да изпусне от толкова близко до вратата на Голубович. Какво начало на този двубой? Четвърти гол за Жуниор Мораес в Виктория футболно първенство. Много ценно попадение за бразилеца в самото начало на дербито. Много елементарно тръгнаха да теглят бранителите в зелен.